Жените на Казанлък записаха пореден успех в първенството, прегазвайки своите съпернички от Марица 2022 Пловдив с 3 на 0, 25 на 9, 25 на 12, 25 на 8 в матч от 6-ти кръг на надпреварата, изигран в града на Розите. Верно, че нашите момичета играха перфектно. Играха по... Почти нямам забележки към тях. Синдром на втория гейм го няма да се отпусне. Няма. То по принцип е трети, но нито втори, нито трети. Стана както трябва. Излизаме едната седмица за победа срещу ЦСКА от новото Мартинската зала. Предимството на тези мачове в Казанлък е, че се раздават мечата и играят пред публика наша. Не, аз съм доволен и навънка играем добре. Ние с Славия, може би най-силният ни матч беше с Славия. Първи матч. Издържаха, после бием Лески. Сега за сега другите отбори вкъщи бият, вънка падат. Ние вънка измъкнахме два много важни матча с Лески и с Славия. И сега ако свършим с ЦСКА, ще сме 120% това полусезон. Очаквано според мен трябва нова победа. Да, абсолютно очаквана победа. Ние се хвърляме във всеки матч и точно така подготвяме се за ЦСКА, за победа отново. Очаквана ли бе есента за нашия отбор с една единствена загуба? Надявам се до сега и победи да бъде, изцяло победи есента да бъде. Очаквано ли бе за вас? Да, абсолютно. Ние за това се подготвяме, да мачкаме наред. Абсолютно. Движим се много добре. Тези мачове ни дават много опит. И честно казано, очакваме следващия с ЦСКА вече от много време. Нямаме търпение. Подобно силно е. Очаквали ли сме една единствена загуба? Да, и следват, както вие сами казахте, победа след победа. И вярвам, че заедно ще успеем да го постигнем. Предстои турнир за Купата за България, доколкото знам, до края на годината. Надявам се аз пък на по-лиги жребии. Точно така, но ние не се притесняваме от никой съперник, така че каквото... Ще се радваме да сме домакини, защото пък тук се играе много добре и така да зарадваме публиката. Сега имах шанс твоите колежки от тима, които по-малко минути имат като игра и се представяха достойно, мисля. Надявах се даже да се извършат още смени, понеже на тях им трябва това самочувствие в игровите ситуации, но това е преценка на треньора, момичета са млади и се радвам, че успяхме да създадем хубав колектив. С 5 победи състават ние втори в подреждането на Демакс лигата на точка след Марица. Момичетата на старши треньорът Стоян Гунчев доминираха през цялото време на среща, показаха пълно надмощие, а матчът приключи за близо час. Следващия кръг състезателките ни ще премерят сили с отбора на ЦСКА на 9 декември, петък, и тази среща ще се изиграе в Казанлък.